Още когато бях тук дете, когато бях млад човек, когато съм като млад лекар, казвах си, аз искам да съм перфектен, аз искам да си върша нещата така, както трябва. Но аз съм част от тая страна и зато и когато заминах за Германия и работих там, денонощно мислих да се върна перфектно, за да перфекционирам и околната среда и другите. Защото само така аз мога да живея добре и щастливо. Аз перфектен и България е перфектна. А не аз перфектен, България изостанала. Така няма да върна. И така си представям живота. Той е гигант. Той е един от гигантите в нашето общество. И смятам, че дължим много на него, не само като лекари, но и като българи. В Германия той съвсем спокойно можеше да си бъде, без да има неприятности от какъвто и да е характер, но предпочиташе тук да направи нещо, което да остане за България. Нали? Той това казваше, аз няма да го взема със себе си. Всъщност тази сграда отзад е започната пак от него. Ако събера всичкото време, което изкарах с баща ми, дали ще е 1 месец, не знам. Обаче аз мисля, че въпреки, че не съм живяла с баща ми, аз така предполагам, аз най-добре го разбирах от всичко. Той не е дошъл на света да има семейство, да се среща събота и неделя с внуци, да си играе, да пие кафе, да яде торти, не знам с какви. Това не е за баща ми. Той затова е дошъл на този свят. Ние сме случайен продукт, семейството му.